Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ангел Пешковски задава два въпроса, свързани с Ферари. Кога Ферари отново ще бъдат световни шампиони и как се случи, какво беше така развитието на Ферари от 2007 година, 2008, когато за последно бяха световни шампиони, сякаш от тогава отбора е в застой. Честно казано, нека почнем от по-далечния момент във времето, за да вървим напред към бъдещето. Значи, според мен Ферари не са били в застой. Ферари имаха много добри проблясъци, много добри автомобили, с които разполагаха в част от световните първенства. Бяха много близо до титлата и 2010 година, и 2012 година, 2017 година бяха с един превъзходен автомобил. 2018 година. Просто обаче нещо не достигаше. По един или по друг начин Ферари не изграждаше във всичките тези години перфектния отбор. Не изграждаше онзи отбор, който имаше по времето на Михаел Шумахер, силен във всяка една област. Силен като техника, силен като структура, силен като стратегия, силен като развитие, като управление, като пилоти, ако щете в някакъв момент. Нали, пилотски грешки водеха до не съвсем добри резултати в отделни световни шампионати, тактически грешки. И отбора постепенно се въртеше отново в една орбита на освобождаване на част от хората, които не са свършили най-добрата възможна работа. Започване на нов цикъл с ново ръководство, изграждане отново на някаква такава техническа структура, която да стигне до някакъв резултат. И според мен в това така циклично развитие в някаква степен се крие на възможността да достигнат нивото, което им беше необходимо отново, за да спечелят световния шампионат. Но в крайна сметка никога пък не са били в много слабо представяне. Окей, ако изключим, да речем, 2020 година, но това беше изключение, свързано с много външни фактори. Така че Ферари според мен са били винаги близо, но наистина не в най-перфектна кондиция в последните години, за да могат да се преборят за спечелването отново на световния шампионат. Сега, кога отново ще бъдат в състояние да го направят? Според мен те започнаха така един нов цикъл на развитие с назначението на Фредерик Васьор през 2023 година. Той постепенно, естествено, след трусовете, които имаше заради смяната на най-висшето ръководство, започна някакси да подлежда нещата. И моето лично виждане е, че ако успеят да направят един по-добър автомобил 24-25 година, сега дали ще бъде достатъчно силен, за да победи Red Bull, това е, според мен, нали, големия въпрос на най-близкото бъдеще. Но след това вече залога е 26-та година и така новия цикъл за развитие. Ако те подготвят добре нещата си за него, нали, с пилотите, които разполагат в момента, Шарл Люклер, според мен, е в състояние да стане световен шампион, макар че, нали, има известни пукнатини в някакви моменти, но в крайна сметка никой не е перфектен, още повече, че година след година пилотите се променят и тогава, когато те разполагат с по-силен автомобил, с по-силна техника, те самите станат по-силни, по-стабилни. Вижте Макс Верстапен как се развили през последните години, Льюис Хамилтън също, така че това са неща, които се променят успоредно. Развитието на колата с развитието на пилотите. Аз не мисля, че те се нуждаят от друг пилот, освен от тези, които имат в момента, за да стигнат до световната титла. Но въпросът е, че тя да се изгради всичко до перфектното ниво, което има в момента Red Bull. Защото много хора казват колата, нали, връзката и с Макс Верстапен, но не е само самото оперативно управление на отбора, взимането на решения, промените, кога да се правят, как да се правят. Всичко това е едно много финно изградено, много крехко в същото време, така много интересно инфраструктурно във всяко едно отношение в отбора, как работи цялата структура. Това изисква време, нали? Просто трябва да бъде
добре подредено, за да се получат точните резултати. И затова трудно ми е да кажа кога Ферари. Може още 24-та година, може 26-та или по-натам. Никой според мен не може да прогнозира със сигурност, защото примерно Льюис Хамилтън прогнозира, че ако Red Bull пък направи грешна стъпка, защото никой не е застрахован от това нещо да сгреши във визията си за развитие, и тогава те могат да ги изпреварят. Сега твърде малко хора вярват, че Red Bull ще направи погрешен ход в някакъв аспект, но възможно и това да се случи. Благодаря за въпроса. Въпросите ще бъдем отново заедно скоро.